Добър ден, дами и господа. Добър вечер, ако е вечер при някой. Днес реших да направя едно видео, с което да помогна на хората да стигнат до отговор на няколко въпроса, които много хора се задават и много малко хора могат да го зададат правилно въпроса. И така или иначе тенденцията на моите видеота е да направя мислещи хора от вас и не да взимате прибързани решения, а просто винаги, когато трябва да се вземе някакво решение, да се обмисли добре и да се реши дали това е правилно или не. И да сте сигурни решението, което сте взели, дали е правилното, дали е оптималното решение или не. Така. Въпрос. Задайте на доктора, който ви поставя ваксината. Защото от много хора чувам, че им е поставена ваксина и доктор ги предупреждава след поставянето на ваксината и се пазете да не хванете COVID-19. Тази ваксина срещу какво е? COVID-19. И от какво трябва да се пазя? От COVID-19. Окей, задайте му въпрос на доктора. Тази ваксина от какво ме пази? След като не ме предпазва от COVID-19. Следващия въпрос, който трябва да бъде зададен и 100% доктора няма да може да ви отговори, то е единственият отговор, който може да ви даде на въпроса е, и това е, нека да ви каже въпроса. Попитайте го този доктор, имате ли тест при положение, че група хора дойдат тук с проблема с здравето и трябва да им се направи тест. Имате ли тест да видят какво му има? На кого какво му има? Имате ли тест, който да каже, примерно, вследствие на теста разбрахме, че Иван има COVID-19. Драган има делта вариант. Пешо има простудно заболяване. Настинал е. Цецо е прекарал простудно заболяване и неговото тяло прави в момента антитела. Окей? Има ли такъв тест? Няма. След като няма такъв тест, интересният въпрос остава как тези хора толкова бързо установяват, че има завишена бройка на хората заболели от делта вариант, че има еди колко са умрели от COVID-19 и ала-бала. Така. Единствените хора, които могат да кажат кой от какво е умрял, това са forensic pathologist, се казва. Преведено на български forensic pathologist е хората, които вършат аутопсии. Патолози. И докато те установят, ще мине много време, защото те могат да намерят нещо, патолозите могат да намерят нещо, което трябва да се занесе на лаборатория, лабораторията трябва да го изследва и процесът е много дълъг и няма да могат толкова бързо да установят, че тези хора, които умират от делта вариант, примерно. Или че другите, които са умрели от COVID-19. Няма такъв тест толкова бързо да докаже причината за смъртта. И много доктори се оплакват, че са натиснати отгоре. Това кое е отгоре, кой е от този отгоре, който ги натиска, също не е ясно, но са натискани отгоре, така те казват, да пишат в смъртните актове, че хората са умрели от COVID-19 и много голяма част от хората, които са починали с COVID-19, а не от COVID-19. Има малка разлика. Както наскоро чух един случай, който дете е блъснато от автобус и пада и си удря главата и почива вследствие на факта, че мозъка му е смлян. Обаче е имал белодробно заболяване и в смъртния акт отгоре доктора са го натиснали да пише, че е умрял от коронавирус. След като мозъка му е изтекал от главата. Вие как мислите? От коронавирус ли е умрял? Окей. Това е за днес. До скоро. Чао.